Sam's Call. Field Mowak и бягам скоро. Може би съм единствената състезателка, която бяга с 5 мъже през цялото време. Реших нещо много тази година да направя, така че Тряма Ултра беше това нещо. Защото миналото много ми хареса, но тази ме изненадахте много сериозно. С едно доста трудно трасе. Щом има по-рано трасе, трябва да участвам. На първо място, защото всяка една утре е себе надминаване. Желанието да надскоча себе си. Най-вече заради предизвикателството. Защото съм мазохист. Това е себе надминаване. Някакви диви животни срещна ли в град? Бегачи. Бегачи. Имаше ги много. Видях доста сърни, зайци, лисица дори. И бягах само с животните около мен. Видях костенур. Видяхме една сърничка, която беше много готина, защото беше точно в момент, който супер много си бях изгорила. Когато я видях как бяга, беше много готина. Видях доста животни. Значи едно старо диви свине. На 3-4 пъти. Здраве! Цяло си беше трудно. По-скоро обратния въпрос, знаете, по-лесния момент. Това, че беше истинска фурна, просто нямаше грам вятър, адска жега. Исках на места да пълзя и да се тръжкам, а не и да се откажа. Като стигнеш до стената, просто продължаваш да се движиш. Това е. Тази година беше много, много трудно за мен. Да, всичко е оправдано. Абе и краката понякога. Не носейки нямаше бира и пигмента. Имаше много малини, това ми хареса. Пръста, страхотни гледки, бузлуджа ми е любимата. И през цялото време знаех, че някъде по трасе трябва да мина през перките. И това беше през нощта, ако ме колата и не можах да ги видя. Но бузлуджа определено. Изкачването на върховете, страхотните гледки и яденето по пунктовете. И се появи един господин с бодра крачка, с щеките и запя една чудесна песен. Раз, два, три, върви. И също бягането в самото Боженци, между зидовете, между къщите, по Калдарама, също беше готино. Най-много ми хареса горе на билото. Иначе трасето е идеално. Много е, много е кораво, много е предизвикателно. Така да се. Повече бира, повече не се. Да здраве! Да здраве!